Еластичните протези, много видове са. Специално аз използвам термосенс протези по тази технология за пълно обеззъбяване и iFlex еластични протези, които в момента са най-адаптивните протези. Този тип протези, термосенса и iFlex протезите могат да се използват при млади пациенти също. Много пъти, например, когато има обеззъбяване в дисталната част, т.е. в задната част, вместо импланти, отпред им поставим циркониеви или металокерамични мостове, а отзад iFlex протези и цялата усмивка стават забити бели. iFlex протезите са най-адаптивните на този етап. Пациентите свикват изключително много бързо, при тях няма куки, метални, излизат ини като ушенца, които преминават покрай екваторите на зъбите, покрай дори самия зъб. Така че при един усмихнат пациент това нещо въобще не личи. Има известно свикване, много по-бързо от обикновените пластмасовите протези, аз даже не ги работя. Пациентите ги викам през 3-4 дена, понеже те потъват и постепенно самата протеза се адаптира към венеца. Термосенс протезите, те са почти твърди, пластични протези, не са така меки, поставят се в топла вода 3-4 минути, леко да умекнат, за да могат и по-добре да прилепнат към съответно горната или долната челюст. Използва се висок клас пластмаса, зъбите са красиви, какво друго да кажа, биологично поносими са, не са чупливи, противоалергични, това е.